Здравейте, приятели, здравейте на всички. Аз съм Джейсън Джей и ето правя клип на Clash Royale с акаунта Дънди Крокодила. Ето го и него. Виждате 6777 купи. Току-що спечелих 200 джама и с това станаха 356. Ето тук наградите, които ще спечеля съвсем скоро. Още 5 джама прибавих, супер. И ето тук в момента ще направя едно показно на тази игра, да се види декът, с който го правя всичко това. Много не се занимавам с другите карти да ги апгрейдвам. Апгрейдвам просто само тези, с които играя. Иначе виждате, имам доста карти за апгрейд. Владимир 39 е моя опонент. Тук стратегията е пускам скелета с бомба напред и уизърда зад него, като хващам запа за изненади от скелетни армии и подобни. Но пък вижте какво се случва. Премахнах защитата на моя опонент и вече поставих бомбата горе пред кулата. Тук дори правя демидж уизърда, а Валкирията е карта, която е номер 1 в атака. И кулата на опонента вече е история и дори тръгнах към централната. Това е нещо много уникално, много добро. Комбинация между Кнайф и Валкирия. И отново пускам скелета с бомбата напред и нагоре, като разчитам повече на брадваре. Прави демидж по централната кула, прави бързина на скелета и бомбата е доставена. Веднага преминавам в отбрана и ето виждате Кнайфът как поема ударите на другите карти. Валкирията намесили се, всичко става много бързо и интересно. Но тук сякаш атаката е доста силна. И да, загубих си кулата, но пък брадваря отива нагоре, за да довърши централната кула на опонента. Това е... Централната кула на опонента е история. Ядосах го, така е, понякога тази игра ядосва, но вие не се ядосвайте, защото не е нужно това. Това е само игра. И ето тук отново декът, с който правя нещата, къде се намирам по стълбицата на успеха. Все още не съм стигнал до Dragon Spa арената, но скоро и това ще стане с този акаунт. И така, продължаваме напред и нагоре. Тук отваряме Кнайф. На левел 15 и изненада левел up. Взимаме няколко съндъка за отскок и джъмовете хвърчат нагоре. Също така карти за апгрейд и легендарна карта. Това е от новите Гоблин машина. Отварям втори чест
20 джъма още се прибавят тук. И легендарна карта Fishman, рибарят. Също така трети Chest Open. И ето виждате колко карти. И това бе четвърти съндък за днес. Доста добър късмет, не знам какво се случи с тази игра, но имам Knife на 15 левел, а акаунтът ми е някъде от около година. За съжаление не съм влизал много в него, но за това пък ми дава доста добри награди. И имам специална стратегия, за която ще поговорим друг път в този акаунт. Тук го накарах да пусне стрели и зап, каквото има моят опонент, а аз просто разбих картите му. И Валкирията ще свърши чудесна работа, си мисля. Но не можа да направи демиджът, който исках. Тук става интересно. Опитва се да клонира картите си, но скелетната ми армия се справи чудесно. И така, да видим какво ще стане тук с Валкирията. Атакува успешно и отбранява успешно. Атака от двете страни пробвам. И това е успехът на брадваря. Да, нанесе демидж, доста демидж. Плюс това кулата на опонента е история. И централната дори захванах. Да видим 60 секунди до края на двубоя. Тези прасенца, които ми пуска, са доста тромави, за да съборят кулата ми. Защото Валкирията си е на местото, но пък останах с твърде малко елексир на кулата, а тези вторите прасенца ще я съборят като гледам. Да, успяха, но централната кула на опонента е история. Ако ви хареса това, което ви показвам днес, дайте своя палец нагоре, подкрепете ме, харесайте клипа и ще има още такива видеа. И така, просто още 15 000 парички тук. Абе, играта е мега яка. Благодаря ви.